Хоспитализиран пациент е в неизвестност от няколко дни. За това сигнализираха близките му. Мъжът е бил приет във врачанската болница със съмнение за онкологично заболяване. От събота обаче, малко след 22 часа и 30 минути, следите на Иван Иванов се губят. Какво ще се знае, въпрос сега към Калин Иванов. Добър ден! Добър ден, Мира. Точно така, както и ти каза, около 22 часа и 30 минути в събота се губят следите на Иван Иванов. Всъщност се оказва пълна мистерия къде е отишъл, след като е напуснал болницата. Наша проверка в МБАЛ Христо Ботев показва, че персоналът там не знае какво се е случило. Докладна не е пристигнала и до директорът на болницата, доктор Кети Ценова. Сега при мен са близките на Иван Иванов. Съпругата му, Роза Иванова, неговият внук също е при нас. Здравейте, кажете ни какво се случи. Еми, изчезва и ние нищо не знаем. Здравейте. Нито се е обаждал. Кога последно го чухте? В събота вечерта. Какво ви каза? Че се борим. Така ви казвам, че ще се борите? Да. И след това, кога установихте, че нещо не е наред? Сутринта звъним, никой не дига телефона. Звъним втори път, той се изключва и край. Възможно ли е да е бил в неадекватно състояние? На въпрос и към вас, и към вашия внук? Не. Защото в събота бехме при него. Човека си беше нормален. Нямаше никакви признаци. Доколкото знам, освен на полицията, го търсите и самите. Вие успяхте ли нещо да разберете? Абсолютно нищо не разбрахме за него. Питахме, снимки разпространихме и абсолютно нищо не знаем. Така, нека сега да направим и един апел към хората, които ни гледат в момента, на живо сме. Могат да се свържат с вас и с най-близкото районно управление на МВР, нали така? Да. Може. Очаквали ли сте нещо такова да се случи? Не сме. Аз, колкото разбрах в предварителния разговор, той е бил и в други болници. Никога не се е случило подобно нещо? Не, не, не. Не, бил и в Лом, и в Монтана. Такова нещо не е имал. Разбрах. Добре, продължаваме да следим случая от сутринта, от както излъчихме за първи път в новините снимката ни Иван Иванов. Наши зрители ни сигнализираха, че мъж, който отговаря на това описание, е бил забелязан край село Руска Бела. Ние ще проверим този сигнал. Изтече и 24-часовия срок, в който полицията изчаква, ако случайно изчезналият човек се появи, така че започва работа по издирването и от органите на реда. Ние ще следим какво се случва, това е за сега.